и синът ми Ишу, той дойде да ме подкрепи. Преди да започна в проповедта ми, да ви разкажа, аз бях се помолил миналата седмица, когато бяхме заедно в конференцията и когато пастора ми каза: Ахмед, приготви се за неделя, ти ще проповядваш в нашата църква. Аз започнах да се моля в къщи и казах: татко, за какво ще говоря? Не съм сигурен. Но Бог ми проговори. Когато Бог говори, и Той идва рано. И ти го осъзнаваш. И го разбираш много добре. Искам да опитам всеки да се мисли в умовете си. Какво означава вярност? Или какво да кажем, ако не сме верни на Бог? Ако не сме верни на Бог, тогава ставаме лъжци, тогава ставаме измамници, тогава ставаме лицемери, тогава ставаме горделиви и тогава ставаме надменни, и това са качествата на дявола. Да не бъде. И темата ми е тази вечер, което искам да ви кажа, да ви споделя. Бог какво ме преговори. Бъди верен на Бога. Амин. Нека всички да се отворят Библиите в 12 глава, 7 стих надолу от числа. Какво ни казва Бог за Мойсей? Но слугата ми Мойсей не е така. Той е верен в целия ми дом. Амин. Мойсей живеел в царски дом, но виждал с неговия народ какво се е случвало. И виждал, че това не е справедливо, това, което се случва с неговият народ. Той имал всичко, което той има нужда, но Бог видял в Мойсей верност. Бъди верен на Бога, като изпълняваш Словото му. Изпълнителите са истинските Божии служители. Искам да ви дам един пример с Йосиф. Какво да кажем за Йосиф? Жена му на господаря му искаше да спи с Йосиф, но той не се съгласи с това. Нека да видим какво ни казва Словото за Йосиф. Битие 39 глава от 9 стих надолу. Йосиф беше верен на господаря си, защото сърцето му беше отдадено само на Бог. Този дом няма никой по-голям от мен, нито е задържал от мен. Друго нещо, освен теб, защото си му жена. И как да направя аз това голямо зло, за да съгреша пред Бога? Да не бъде. Йосиф беше верен на господаря си, защото сърцето му беше отдадено само на Бог. И той не позволи нищо друго да влезе в сърцето му, защото знаеш, че ако позволи нещо нечисто да стори в сърцето си, в действията си, той нямаше да остане верен на Бога. Бъди верен на Бога. Амин. Верните имат винаги място в Божият дом. Понеже те са ревности християни. Ние трябва да сме ревности за Божието дело. Верните ще имат място в Божия дом. Защо? Защото са активни. Нека тази вечер всички да сме активни в Божия дом. Да се намерим служението. Ние трябва да сме активни последователи на Исус. Ние трябва да сме активни в Божия дом. И само верните ще имат място в Божия дом. Защото обичат Господа. Понеже те са Божии деца,
както един син гледа на имуществото си на баща си, много ценно, така и верните на Бога последователи, те гледат на Божието паство за много ценно. Понеже те знаят, че Божието паство е купен с скъпоценната кръв на Исус. 1 Коринтияни 6:20. Защото вие бяхте изкупени с цена. А каква беше цената? Цената беше в кръста. С скъпоценната кръв на Исус. И ние всички сме изкупени с кръвта на Исус. Амин. И за това, братя и сестри мои, нека да прославим нашия Господ Исус Христос и да му останем верни. Защото за нас беше платена цена. Може да видим такива хора, които служат и работят в Божието паство. Знае и познавам такива хора, които са се отдали живота за Исус. Познавам пастори и служители. Те работят с цялото сърце и се раздават за Бог, за Неговото служение. Те са верни на Неговото Слово и нека ние да сме верни на Бог, когато виждаме такива хора служат с дух и истина, да ги вземем за пример. Но най-важното да вземем за пример е Исус. Амин. Бъди верен на Бога в трудности и изпитания. Да погледнем в какво ни казва Словото в Яков. От 1 глава надолу. Считайте го за голяма радост, брати мои, когато падате в разни изкушения, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда търпение, а търпението нека има съвършено дело, за да бъдете завършени без никакъв недостатък. Амин. Кой да считаме за радост, брате? Като паднем в разни изкушения? Или като сме в трудни ситуации? Сигурно някой ще си мисли, тези християни или вярващи, или братя, те си сигурно нещо не им добре. Как в труден момент ще се радваш? Защото от такива трудности се произвежда търпение и вяра. Амин. Но такива луди трябва да станем за Бог. Какво иска да ни каже апостол Яков за изкушенията и трудностите? На кое само можем да кажем изкушения? Само на тези неща, които се виждат? Или за тези неща, които не се виждат от други хора? Ако беше се послушал Йосиф на думите на египтянката, той щеше да извърши грях пред Бога. Защото нямаше никой освен тях в стаята, ни казва Словото. Там в стаята беше само Йосиф и жена на господаря. Но Йосиф беше верен на Бога. Халелуя! Не сме ли имали такива изкушения или такива трудни ситуации, където никой не ни вижда? Братя, нека да пазим сърцата си чисти с Божието Слово, защото само Неговото Слово можем да станем чисти из кръвта на Исус. Амин. Може би си мислиш за неща, които не се виждат, но искам да ти кажа, че има един Бог, който вижда и е навсякъде. Той те вижда при всички ситуации, колко си верен на Него. Бъди верен на Бог. Амин. Бъди верен на Бог, когато всичко ти е наред. Най-много вярващия губи, когато живее в лукс. Когато няма нужда от нищо, тогава няма нищо да се моля. Нямат нужда от да се молят. Защото всичко им наред. Но не винаги
е така, но повечето случаи са такива. От многото имане се забравя за Бог. Какво си мислите за тези големи църкви, които ги имат тук? И за Европа, в Англия. Големи църкви. Те са празни. А защо са празни? Питали ли сме се? За това. Защото те някога са бъли пълни с народ. А къде са те сега тези хора? Може да вземем извод от всичко това. Нямат нужда от Бога, защото те имат всичко. Те си мислят, че имат всичко. Но са се забравили за Бог. Какво ние трябва да вземем като пример от това, което Бог казва за Моисей? Но слугата ми Моисей не е така. Той е верен в целият ми дом. Амин. Значи Моисей е бил верен пред Бог. Значи Моисей е бил ревностен пред Бог. Значи Моисей обичал Бог и изпълнявал Словото му. И Словото Бог казва за Моисей, той е верен в домът ми. Какво прави нас да сме верни пред Бог? Когато изпълняваме Словото му, а Словото му какво казва за нас? Като обичаме Бог с цялото си сърце, с целият си ум и ближния си, както себе си, и тогава ставаме верни на Бог. Амин. Бъди верен на Бога, бъди верен на лидера си, бъди верен на семейството си, бъди верен на работното си място, бъди верен на братята си, бъди верен на църквата си, бъди верен на себе си. Верните винаги имат място в Божият дом. Кои имат в Божия дом? Тези, които изпълняват Словото. Искам да ви дам един пример за Давид. Какво да кажем за Давид? Той не беше ли верен на царя си, когато цар Саул го гонеше, за да го убие? Царят искаше да го убие, но той му беше верен. Той имаше шанса да го убие, но той не го направи, защото той беше цар на Израил и му беше верен. Бъди верен тази вечер на Бог. Или какво да кажем за Данаил? Когато царят издаде заповед, никой да не се моли на друг Бог, освен на него, самият цар Дарий. Ако някой го беше направил, щеше да бъде изхвърлен на лъвовете. Но Данаил не се съгласи с това, с този заповед на царя, защото беше верен на Бог. Халелуя! Който иска, може да го намери в Данаил 6 глава от 4 стих надолу. Защото той беше верен и в него не се намери никаква грешка или вина. Халелуя! Искам да ви разкажа от цялата история това, което говорих. Имал един стопанин. Имал животни в двора. Имал котка и заек и куче. Когато стопанинът излязъл някъде навън, извън дома си, останали се само тези животни в къщата. Когато са видели, че идва един вълк, представете си какво се е случило. Вълка е дошъл и заека е избягал. Котката, след като видял, че идва вълка, качил се на покрива. А кучето, след като видял вълка, и си казал: аз няма да бягам. Ще остана и ще се бия с този вълк. Защото този дом е на господаря ми и аз ще го пазя. Така и направил кучето и е победил вълка.
Тогава заека още отдалече видял, че опасността е минал. Тогава е дошъл и заека, и конката слязал при кучето и е казал: аз бях тук. Аз бях с тебе. Някъде в покрива. Какво исках да кажа с този пример? Заекът означава ония вярващи с заешки сърца, страхливи. Такива вярващи днес има в църквите и те са навсякъде. Те, когато видят проблема, дим да ги няма, те бягат, като заека. Защото не искат да застанат срещу проблемите. Какво да кажем за котката? Котката символизира лицемерието в християнина. Лицемерните християни са днес в църквите. Те уж са с нас. И ние се надяваме на тях, но те не държат на обещанията си. Халелуя! Те са далеч от нас. Нито можем да разчитаме на тях за някакви духовни неща. За нищо не можем да разчитаме на такива хора. Както котката беше на покрива, така и те казват: тук съм! Не са до нас! Но когато виждат църквата пълна, тогава се радват, като че ли са направили много за тази църква. Ама аз бях с тебе! Аз гледах как се биш с вълка! Бях до тебе или зад тебе някъде нагоре! Близо, аз ако бях, че ти не можеш да се справиш, както на мене ми са казвали мои приятели и близки. Някога, за някои неща. Аз те наблюдавам и се моля за теб. Не е лошо да се молиш за мен, но е добре да си до мен и да се бориш с мен. Амен! Но какво да кажем за кучето? Като качество той е верен на своя господар. Братя, искам да ви кажа за кучето, че той е верен на стопанина си. Има такива верни братя в Господа. Те са верни и на голямото, и на малкото. Те са готови да се бият с проблемите и каквото да стане, те се остават верни в думата. Халелуя! Искам само да ви напомня темата тази вечер. Аз за какво говорих? Аз говорих върху 4 точки, които си ги направих. Само това, ако не остане в умовете ни, това е, мисля, че достатъчно от това всичко, което съм говорил. На първо място, бъди верен на Бог във вярност. На второ място, бъди верен на Бога в Божия дом. Бъди верен на Бог в трудности и изпитания. Бъди верен на Бог, когато всичко ти е наред. Амин. Нека да се помолим, брати и сестри. Алелуя.